петли, което прави Черпокова, и аз съм убедена, че това, което е на... доказва тя, е истина. Не по-малко впечатляващ е следващия текст на Младен Влашки за случая Електра в Български народен театър. Може би малцина знаят, че Гео Милев е трябвало да постави Електра на Хофманстал пред българска публика в Народния театър, малко след неговото изгаряне, след пожара в театъра, но тази постановка се проваля. Всички обстоятелства в културната среда от това време, които, кой знае защо, ми напомнят и модерното време за политически задкулисия, културни също са на лице и в това време. Но по-интересното е, че колегата Влашки е видял архива на Гео Милев, видял, ще видите като приложение скиците от, на Гео Милев за сценографията и за начинът, по който трябва да изглежда сцената. И ако в работата на Черпокова сякаш тематична археология е етикета, който да сложим тук, на мен много ми хареса и запомних от работата на Влашки това, което той казва в края, което много характеризира нашата култура според мен. Той казва: за жалост, експериментът, който се ражда в безпределното очакване на новото след изгарянето на стария народен театър, остава неуспешен за българската култура. Демонстрираните в това изследване непознати или пренебрегвани контексти подказват, че и той е бил обречен, изправен пред психологическата обсесия на епохата за ускорено достигане на спасителната новост. Защото обсесията винаги възпрепятства делото. Мисля, че много точно е характеризирал целия мислов опит на българската култура през 20 век да достигне до европейските образци. И следващата работа, тази на професор Подохристова, пък е за една постановка на Вили Цанков през 86-та година, за която Александър Ничев, и аз съм жив свидетел на това, написал отрицателна статия заради начина, по който текста на пиесата е променен, защото професор Ничев беше естествено много скрупулезен и не позволяваше никаква дума да се променя от редактори при неговите преводи, но ето че един артист като Вили Цанков си е позволил тази волност, според мен не особено успешна, но така или иначе волност. И това даде повод на професор Миче да напише една остра статия, в която направо казва, че това, което се вижда на сцената, е фалшификат. Друго обаче е нещо, което много ме впечатли от много хубавия анализ на професор Подохристова. Малко след тази постановка Вили Цанков е уволнен и в ония години винаги се търсеше някакъв политически контекст, но Клео много хубаво е видяла, че това е квазиполитически конфликт, тъй да се каже. Иначе много нашенски, много незрял, много балкански. В духа на това, което тя нарича ведрена осведоменост, тя много хубаво избрала тази фраза. И аз мисля, че българските театрали, говоря за режисьорите и за постановчиците, разбира се, има изключение, но би било добре да се отърсят от тази ведрена осведоменост, защото професор Таплин, когато дойде и чийто текст също е тук, много ясно каза, че неговата роля на класически филолог в постановките на пиеси в Лондон е да бъде консултант, да му се задават въпроси и той да отговаря, защото античният театър е много специфичен, античните драми са много специфични, изискват много знания за културния контекст, в който са поставени, и трябва наистина някой специалист, който не е толкова даровит, колкото режисьорите, да каже нещо. За съжаление, българските режисьори не правят това, и тази ведра неосведоменост, може би с всички тези опити, които сега колегите от Пловдив и от нашата катедра правят, може би ще остане назад. И след този силен офтакт, тъй да се каже, в сборника, има още хубави текстове, които на Невена и Йоана са ми познати, защото
някак разбирам повече от тях. Невена, много интересна тема, засяга за българската тракология, една наука, която според мен трябва също да бъде сложена в полето на рецепцията на античността като изследователски проблем, защото по редица идеологически причини тя отговори на някаква идеологема в края на зрелия социализъм и трябва крайно време критично да се огледа като една наука, която се създаде за набавяне на легитимност на политическия строй и на българската държавност въобще. Така че античната драма в изследванията на Александър Фол или на други учени, за които, и то съвсем нови, между другото, това също е много хубаво постижение, но ние не гледаме най-новата история, най-новите неща, връщаме се назад в библиотеките, а Невена спира практически на работата на наши колеги, Димитър Попов, Ваня Лозанова, и това е интересен опит за прочит. Йоана пък се занимава с работата на Доротея Табакова. Ние започнахме, както виждам, вече помежду си. То е малко неудобно до някъде. Обаче... къде отиде Доротея? Искам да кажа, че това, което Доротея прави с нейните преводи, наистина заслужава внимание и трябва да се отчете като някаква нова страница. Добре, Александър Ничев е голям колос и това, което той направи с Есхил, с Софокъл и с Аристофан, защото това са големите дела на неговия живот, което не може да бъде забравено. Но ето, че идва момент, в който тези количествени натрупвания трябва да дадат едно ново качество и когато Доротея превежда името на една хетера Делфиниум като Маце, това вече наистина е причупване на призмата, през която гледаме античните текстове и сякаш това е по-естественото. Не, че аз не харесвам преводите на Александър Ничев, особено на Аристофан ги харесвам. Доротея не смята точно така. Обаче тя внася и много хубаво прави, че и обучава младите. Тук има една млада нейна последователка Тамара. Хубаво е и смятам, че може би ще започне някакъв, няколко класване от тази традиция. Говоря вече много, нали? Аз защото не можах да разбера формат, да избера подходящ формат за това изложение, явно няма да мога да говоря за всички хубави текстове. Но и това, което Стефка Видева прави и ни запознава с постановка на Диана Добрева, Медея на френска сцена, много любопитни, интересни неща. Това текста на Славка Михайлова за една много интересна, един много интересен културен феномен. Не познавах този Константин Сагаев, 20-те и 30-те години. Един истински просвещенец, който решава да прави театър за юноши, прави такъв театър, нещо като театрална школа. Самия той превежда и пише текстове за постановки на пиеси за младежи, като поставя ясно програма, на която, възпитателна програма, на какво да бъдат учени момичета, на какво да бъдат учени момчета, и се оказва, че имаме такава постановка за неговия театър на Ифигения в дипломатична адаптация. Още по-интересен е текстът на Витана Костадинова за античната драма в училище. Тук става дума за онова, което четем в учебниците по литература в нашите средни училища за античната драма, защото между другото, може би това е най-прекия канал за формиране на представата за античната литература и за античната трагедия. И да ви кажа, като почетох този текст, малко се плаша от това, което пише в учебниците. Не всички, разбира се, но другия въпрос е, че аз, когато питам студентите в първи курс, не по класически условия, но другите, за някой античен текст, който се учи в средното училище, почти никой не получава отговор, никой не помни въобще да е учил нещо такова. И сега тази първа част на сборника от българските участници има и трима чуждестранни участници. Професор Таплин, Лорна Хардуик и Барбара Биби, която аз не познавам, но предполагам, че това е връзката на Небена с Толун. Нали? Това университет, с който ние имаме контакти по Еразъм и посещаваме се взаимно. Много са хубави тези текстове.
Впечатли ме това, което Таплин казва за театралното пространство и веднага си спомних нещо, за което в летописа е отбелязан, има данни. За една постановка на Любен Гройс на Медея, която малко по-късно след смъртта му се възстановява на античния театър. И аз съм гледала тази постановка на античния театър, която, тъкмо заради това, че не беше съобразена с пространството, и заради това, че нашите български актьори не могат да говорят такова пространство. За Света на Манева беше провал, според моята скромна представа от това. Не си спомням коя година на Медея в античния. А другото, което... Така че театралното пространство е много важно. И дали един спектакъл, не забравяме, че антична драма се показва на открито и в такъв театър с антитерално разположени пейки. Въпросът беше, че българската театрална школа не може да създаде с гласа онова усещане, което е трябвало да има в античната постановка, нито пък облика на актьора. Тогава човек вижда защо са кутурните, защо са маските, защо са костюмите били такива, каквито са в античността. Това, което ме впечатли по работата на Лорна, много интересно нещо, което пак свърза с някакъв свой опит. Тя нарича, казва, че ще пише за така наречен от нея културен трафик. Много интересен аспект на проблема за рецепцията, че една и съща постановка, поставена пред различна публика на различни места, въздейства различно. Затова, защото публиката има различна нагласа и дава примери, които са убедителни, за съжаление, не всички, т.е. предполагам, че малцина от нас са гледали тези спектакли, макар че за някои от тях съм чувала, особено на Куба. И накрая искам да кажа нещо за летописа, който наистина, за който наистина свалям шапка на колектива на този том, защото знам от Лео по какъв начин се е работило, знам при какви условия, как са били посрещани театрите, как няма информация и така нататък. Това е началото на опомнянето ни и това е начало наистина на вглеждането в рецепцията на античната драма. Искам да кажа нещо за два спектакъла в този летопис. Един я липсва. Запомнила съм, може би, най-свежото и най-приятно артистично присъствие на Мартина Вачкова като млада студентка в един спектакъл на Лизистрата, който не видях тук. Не знам коя година беше. Той е Люцкана също 80-те години. Може би, да. Не знам дали беше дипломен спектакъл или... Дипломен. Просто на учебния, не знам. На надпис. Помня го, защото достави удоволствие нейната игра и на останалите. И още нещо искам да кажа любопитно, с което ще завърша. Първия спектакъл, който тук е отбелязан, е на Карол Скум на Харняни в Театър София, където аз бях. Мисля, че беше 82-а година. Искам да ви кажа нещо любопитно, което е много характерно за начина, по който класически филолог трябва да се откаже да гледа на постановките на театъра. На този спектакъл аз бях с спокойния професор Бойджиев и с моята приятелка и сега доцент в Сиена по сравнително славянско изкознание Елена Велковска. И разбира се, ние отидохме с античните текстове в залата и на този сумрак ние гледахме текста, както да върви. Вече не мога да си спомня дали наистина виждахме какво се произнася, но горе-долу се ориентирахме. Искам да кажа, че този спектакъл беше великолепен заради едно нещо, на което повече не съм виждала, а именно изключително органичното, изключително интелигентното и умно присъствие на хора, който и пееше, и танцуваше, и беше толкова органично вплетен в цялата постановка, че от тогава не съм виждала по-добра работа на режисьор по отношение на хора, който дава такава хубава възможност на режисьорите, кой знае защо, мисля, че не до край я използва. Поздравявам екипа на този том. И ви съветвам да го прочетете. Thank you.